Още се посъдадат. Снимаме. Следващото нещо, което трябва да направим, след като си тествахме данните, е вече да направим тези данни да работят с нещо по-смислено от един конзолен ап, който прави текст. Така че това, което ще направим сега, е да отидем и да си създадем един web application, като от Visual Studio 2013 е много лесно да си изберете каква технология искате да ползвате и да си направите базови настройки, например, дали искате юзери, дали искате юнит тестове, дали искате да включите две от петте технологии, които ви дава Microsoft. Сега ще ги видите. Отивате на Web, ASP.NET Web Application, представяте си го по някакъв културен начин. Както виждате, ние спазваме конвенцията, както ми се казва Solution, името на цялото нещо. Това да ни е като префикс на самия отделен проект. И сега тук трябва да се създадем едно MVC проектче, защото тази технология искаме да покажем. Ето, то е цъкнато by default. Можете да изберете дали да добавите юнит тестове, дали да добавите Web API. Това е една друга технология на Microsoft, която много прилича на MVC. Просто има RESTful архитектура и ви връща RESTful сервиси, XML, JSON или каквото ви кажете. Ние ще я добавим, защото много лесно може да създадем такъв Web API, такава RESTful архитектура. Само с клика на два бутона да ни се създаде на готово. Така, другото нещо, което не показахме, е, че имаш отстрани Change Authentication, т.е. вие може да цъкнете и да изберете дали искате да имате юзери, дали да нямате юзери, и ако искате да имате някакви юзери, което в общия случай се получава, че го искате, да изберете дали да ползвате готовите на Microsoft. Те са окей, не са перфектни, трябва да си ги донастроите и донапишете, но са окей като за един старт. И съответно може да настроите някакви други юзер системи на базата на това, каквото на вас ви трябва. Сега, Visual Studio ни генерира by default някаква архитектура, която според него е окей за стандартно приложение. Имате няколко папки, като най-важната, която ще използваме, е тази, която идва от самото MVC. Това са контролерите, вютата и моделите. MVC точно това означава Model View Controller. Какво представлява всяка една част от тези неща? Значи представете си следното, тъй като нямаме много време да се впускаме в детали, ще ви го разкажем набързо. Първото нещо, което е, са моделите. Моделите са всичките неща, които реално ви държат данни. Това са, както преди малко си направихме моделите на базата, тук имате модели, които искате да се визуализират или да обработват по някакъв начин данните, като не е задължително те да съвпадат с тези в базата. Това, което имам предвид, е, че вие реално в тези модели може да сложите само 3 от нещата, които пазите в база. Но реално представете си, че моделите са точно това. Данните, които вашия web application обработва. Следващото нещо е този, който трябва да обработва тези данни. Т.е. този, който да прави по някакъв начин някаква логика. Това е контролера. Така името му звучи, нали, точно като някакъв шеф, който казва ти правиш това и го подаваш насам, ти правиш това и го правиш натам. Тоест, това ви е реално бизнес логиката на вашия web application. Тук се получават някакви проверки, примерно дали юзъра аутентикира, проверявате дали данните са валидни преди да ги запишете, някакви такива неща можете да направите. И последното нещо, което остава от контролера, това са вютата. Тоест, вютата какво представляват ми? Представете си, че това е крайният резултат, който се изплюва на юзера, т.е. който се връща на браузъра и браузъра съответно ви го рендерира. Вютата, да кажем, в общия случай съдържат някакъв HTML, като by default MVC-то идва с едно много готино нещо, наречено Razor Syntaxis. Това нещо какво представлявам и можете да комбинирате C-Sharp с HTML в едно. Знам, че най-вероятно ще звучи като някаква помия, но ако го използвате правилно е много много удобно, изключително удобно. Вие може да кажете, я ми форичния и тая колекция и вътре да кажете за всеки елемент от колекцията ви създаде един ли елемент и вие реално вместо ги пишете тези лита на ръка, само като го ръннете това нещо и автоматично за всеки елемент ще ви се изплюят тези лита. Това е възможно най-базовото обяснение за MVC. За съжаление не можем да го обясняваме по-детайли, тъй като сме притиснати от времето, но все пак да имате някаква представа. By default, какво се получава? Получава се, че имате Account Controller, който ви идва на... By default ви идва, нали, като изберете, че искате да използвате някакви юзери. Аз предлагам, дайте го пуснем това приложение, да видим какво ни е създало Visual Studio, за да... Не, да.
трябва да седнете самия уеб проект да бъде като стартъп project, за да се ръне той. Като се ръне, MVC-то, нали, дефолтният темплейт, който дава, това, което ви дава, е, са много библиотеки включени вътре, като например jQuery, Bootstrap, който ви дава CSS класове на готово. И ето това ви е application, от който може да тръгнете. Тоест имате responsive design, имате някакви базови пейджове, които можете реално да използвате. Ето ви го и responsive design, който идва на готово. Съответно, естествено, ако ще го ползвате директно него, няма да стане, трябва да си го попипнете тук там. Но ние точно сега това ще направим. Какво можем да направим като за начало? Да рефакторираме нещата, които ни създаде MVC-то, и това е да прехвърлим всички неща, които са за юзера, да отидат там, където им е място. Първото нещо е, че MVC-то какво ви е създавал? Той ви е създал един application DB context, който реално вие трябва да използвате. Лошото е, че ние вече имаме един data context, който искаме да използваме. И какво се получава? Че в единия контекст се съдържа информация за юзерите, а в другия контекст се съдържа информация за нашите данни, които ние искаме да използваме, именно футболните отбори и игри. И затова тези неща трябва да ги мържим по някакъв начин. Какво трябва да направим чисто? Е да кътнем този код, да отидем в нашия data проект, да отидем в контекста и да го пейснем там. След което забелязваме, че техният DB контекст наследява някакъв друг DB контекст, а не дефолт. И ние просто трябва да кажем, че и нашия искаме да наследява техния. След това да добавим Identity Framework към това приложение, към този проект. Само Ники да добави всички неща. Тук има един метод, който се използва в MVC кода, create метод, който служи нещо като factory, което ни създава инстанция в този application DB контекст, в случая data context, използва се в аккаунт контролера, т.е. в вградените юзери на ASP.NET MVC, и тъй като ще му трябва, ние също и него ще го копираме. Оттам нататък този application DB context го изтриваме и ще работим от тук нататък навсякъде, където до сега се е работил с application DB context, с data context. Така реално в една база данни обща влизат ролите, юзерите на Microsoft, които те имат в техни identity код, и нашите таблици Teams, Games и Predictions в една обща база данни. Това, което трябва да направим в момента, е просто да реферираме онзи NuGet пакет, който ни дава идентитето на Microsoft. Това нещо се казва Identity Entity Framework. Тоест, ние като то ни е добавено автоматично в MVC проекта и затова там щеше да работи. Проблема обаче е, че ние искаме да правим малко промени, затова го добавяме към нашия Data проект, за да може съответно и ние да го използваме. Право навсякъде. Защо го добавяме навсякъде? В конзол клиента го добавяме, защото там използваме DB контекста и той ще изреве, понеже не знае откъде идва т.е. базовия клас на DB контекста. Защо го добавяме в модел? Защото след малко в модел ще добавим Application User класа, където се намира реално се намира възможността ние да разширим User класа на ASP.NET вградения. В Web също се добавя, защото Web използва DB контекста и на него също ще му трябва това нещо. Така, добавяме го и вече тук с контрол и точка добавяме необходимите юзинги, които ни липсват. Плюс Application User трябва да го прехвърлим в нашия Models проект, тъй като Application User реално е един модел, който ние трябва да кажем какво да имаме в базата с него. Microsoft са ни го дали на готово с тяхна система, ние просто си го прехвърлим където му е мястото на базата на нашия solution, а не където те са решили, защото тяхното със сигурност не е перфектно от гледна точка на това, че тяхното е някакъв стартер, от който да тръгнем. Не си помислите, че се мислим за по-умни от Microsoft. Така, добавили сме Application User, казваме, че искаме да използваме Identity User, който съответно е от този проект, който ние добавихме преди малко. Така, пробваме дали това нещо ще се билдне, тъй като има шанс да изреве. Защо ще изреве? Защото ние използваме Application, ние използваме, писал, темплейта на Microsoft използва Application DB Context, а ние реално трябва да му кажем, бе не, ти използвай всъщност нашия DB Context. Така че тук имаш... Трябва да добавим референция в Web проекта към нашия data библиотека, където е нашия контекст и съответно където са нашите модели.
за да може проектът да ги използва. Така, тук слагаме необходимия using за application user, след това намираме навсякъде, където имаме такива подобни грешки. Също и тук. Реално този юзер вече не е в този проект, вече е в Models класа. И трябва да му реферираме юзинг. Application или контекст става data контекст, това си е нашия контекст, това е юзинга. И още ето тук. Хубаво е, като пишете по-големи проекти, да си слагате всяко нещо, където му е мястото, всяка жаба да си знае гьола. Защото като дойде, примерно, нов човек и той иска да види някои неща, които вече са писани по проекта, той да знае реално къде ги търси чисто логически. Той не може да очаква Application DB контекста да ни бъде в web проекта, при положение, че вече имаме проект Data. Там се очаква, там да се намират данните. Така, след като това се... Реално билдва се, можем да го ръннем и да регистрираме един юзър, който е дефолтният юзър на MVC-то. Преди да го ръннем обаче, нещо, което направихме в конзолното приложение, беше да сложим connection string. Да. За да знае като към какво да се конектне. Web приложението също си има такъв конфигурационен файл и в него също трябва да сложим connection string. Конфигурационният файл на web проекта ни се нарича webconfig, конзолното беше appconfig. Реално идеята и целта на тези неща е една и съща. Тук имаме някакъв дефолтен connection string, ако се чуете от преди малко базата с юзерите къде влезе, тя всъщност влезе в някаква локална инстанция на подобие на SQL Server, който е с development cell, с която просто да можем да тестваме докато работим с Visual Studio. Ние искаме обаче да се свържем към нашата реална база, в случая локалната инстанция на SQL Server, и за целта отиваме в конзол клиента, appconfig и копираме ето този connection string, както е тук. Видяхме го, че appconfig. Да. Идваме и вече ако пуснем с F5, би следвало да очакваме, че нещата ще работят и няма да се щупят. Ще си проличи, когато се опитаме да регистрираме юзър, защото в момента това, което се визуализира, не се визуализира от базата данни, ми се визуализира от някакви статични пейджове. Ако обаче добавим някакъв юзър, вече докосваме базата и там ще си проличи нещо какво ще стане. Така, в това, което не е готиното в началото, нали, вие може да си го сетнете, е, че Microsoft ви дава юзър, обаче има прекалено много рестрикции. Вие трябва да използвате в паролата и една главна, и една малка буква, и цифра, всичко, дето може да видите в клавиатурата, трябва да го сложи. Което не е много оферта, нали, повечето юзери не използват чак толкова стронг парола. А тази валидация е нотирана ли как? Якото на тази валидация е, че тя е настроиваема, т.е. можеш да влезеш и да си промениш тези рестрикции. Но... И точно това ще направим, понеже не ни се мислят някакви сложни пароли. Затова в проекта ти спираме го. Shift F5, Solution Explorer, в папка Upstart имаш файл, който се казва Identity Config. Реално в тази папка Upstart можеш да очакваш разни файлове, с които можеш да настройваш други неща, включително Identity-то на Microsoft. Идеята на Upstart е вие да настроите всичко, което искате да се случи във вашето web приложение, преди то да се изпълни. Така, тук имаме един Password Validator, при който може да му кажем минимална дължина на паролата, да кажем, че оставим 6 символа, но мога да му махна рестрикциите за специален символ, за цифра, за uppercase, lowercase и така нататък. Set on being false, F5 и вече ще спром да се регистрирам юзър с някаква парола, съдържаща само малки латински букви. Регистър. Ако въведете грешна парола, ето това ви е един exception, за който говорихме. Това е, че не сме свързали data контекста с неговата миграция. Реално ние променихме базата, като добавихме новите юзери, ние променихме нашата първоначална база. И тъй като в web проекта не сме казали на Entity Framework как да мигрира от по-старата база в по-новата, защото нещата се променили, и той казва, аз не знам. Точно това, което пише, че модела се е променил и да помислим дали да използваме миграции.
Съответно, ние какво направихме, както виждате тук, сетнахме на базата миграцията да ни бъде Migrate Database to Latest Version, което означава, че винаги ще ни мигрира, ако нещо се промени. Отделно сме сетнали, ако имаме някаква загуба на данни, да е true. Това си го спомняте. На този етап това е ОК. Къде трябва да го копираме това нещо? Трябва да отидем в Global ASAX един файл, който се намира в web приложението ви и там реално ви казвате всички настройки. Копираме това нещо, добавяме всеки един юзинг, който ни трябва и го рънваме отново. Това, което направихме в зоното приложение, го правим и тук. Логиката е абсолютно същата. И сега вече би трябвало нещата да... By default имате и валидация за двете пароли, ако не съвпадат. Така. Третия опит. Надяваме се успешен. Това са контролирани грешки. Всичко е по плана. Все е времето. Така. Ето, имаме юзър, който се регистрира. Може да се види ето тук отгоре. Да. Може да се види, че сме регистрирали някакъв юзър. И в момента реално ние сме се аутентикирали в нашата система. И тези юзери, честно да ви кажа, си работят перфектно. Просто трябва да ги екстенднете на базата на вашите нужди. Примерно да добавите first name, last name, да добавите някакви валидации и така нататък. В общи случай за едни стандартни проекти може да ги използвате, да използвате техните дефолти. Какво се създава от юзерите? Ми създават ви се едни ASP.NET роли. Ролите какво представляват? Ми може да кажете всеки юзер каква роля да има. Един да е администратор, модератор, визитър, някакъв, който си е платил и така нататък. Виждали сте го това по сайтовете. Това ви идва наготово от ASP.NET. След това имате още няколко таблици, които са за external логините. Може би е хубаво и тях да ги покажем, но имате и за самите юзери. External логините откъде може да ги сетнете? Ако отидете в настройките на вашето приложение, ще видите, че имате един закоментиран код, с който вие наготово може да кажете, наготово може да разкоментирате някои от тези неща и да кажете какви са ви киловете, които ви дава, например, Facebook. Отивате в Facebook, регистрирате си един ап и той ще ви даде ID и Secret. Т.е. нещо като юзернейм и парола, само че ID-то ви е някакво странно. Копирате ги тук, разкоментирате този код и вече може да използвате Facebook логина. Виждали сте го навсякъде. Т.е. тези неща са вградени в идентитито, вие само трябва да му кажете аз искам да го използвам и това са ми ID-то и секрета. Вие реално можете да ги използвате Twitter, Facebook, Google, за всеки си има по някакъв ID и секрет или нещо такова, примерно Key и секрет, имате и за Microsoft. By default ще използвате стандартния cookie authentication, който ви идва, който е запазва юзера във вашите данни, а не във вашата база, не примерно в тази на Facebook. Да? По дефолт, какво се случва с паролата? По някакъв начин скриптва да се... Хешира се, разбира се, както би трябвало да правим с всяка една парола, която пазим във базата данни. Ето това е моята парола. Рано паролата ми е 6 символа, кратка. Каква криптация ползва? Но това е хеширана по някакъв алгоритъм. Какъв алгоритъм ползва? SHA-256 може би ли комбинация? С Salting. Salt сигурно слагаме. Идеята тук е, че някой ако ви открадне базата, той няма да може да обърне това нещо в истинската парола. Рано оригиналната парола се хешира през някакъв хеш алгоритъм и влиза хешираната парола в базата. Реално това нещо е необратимо. Или поне не е лесно да го обърнете, освен ако паролата ви не е много кратка. И неизвестен salt key, с който се посолява тази парола. Посоляването означава да се дорепи някакъв рандом стринг, който е известен на апликейшена отзад и след това да се хешира. С което паролата ви да стане по-дълга автоматично. И тъй като обратният процес не е възможен, ако някой има ей това нещо, той не може да направи нищо. Ако някой обаче се опита да се логне, той ви дава тази парола, с която се опитва да се логва. Вие прилагате същия алгоритъм върху нея и ако той хешираната парола на това, което се опитвате да се логнете, съвпада с тази, която е в базата, ви логва. Ако не ви логва, реално оригиналната парола в нито един момент вече не ви е необходима. Трябва ви само хеши и да знаете алгоритъм. Така че, каквото приложение да правите, хеширите винаги пароли. Следващото нещо, което ще ви покажем е една администрация, която става абсолютно елементарно. Защото Microsoft са ви дали нещо, което наготово с Entity Framework, вашия DB контекст да създадете Create, Edit, Delete и Read методи. Т.е. вие
автоматично ще ви се генерира една таблица и ще може да едитвате всяко едно от нещата, добавяте нови и така нататък, без да напишете и толкова код. Как става този номер? Отидете върху контролери, защото вие все пак трябва да създадете нов контролер върху тази администрация. Съцъкате върху контролер, т.е. казвате кой иска да контролира тази администрация. Тук имате различни опции. Имате празен контролер, ако сте наясно с нещата, влизате празен, слагате и си пишете. Това е най-удобният вариант, когато сте вече в по-адванст. Защото обикновено генерирания код не е най-доброто, което може да се получи на базата на това, което досега сте писали, но за бързи апликейшън става. Избираме контролер with views, т.е. искаме да визуализираме данните using Entity Framework. Т.е. казваме, че използваме Entity Framework, искаме да ни се създаде контролер и view-тата за него. Цъкаме Add и тук може да си избереме върху кое ние реално искаме да направим администрация. Избираме си, да кажем в случая, тимовете, т.е. казваме, искаме да може да едитваме и да добавяме отбори. Избираме си контекста, казваме останалите ги оставяме за сега така. Добавяме го и ни добавя Teams контролер. Много важно нещо, което искам да кажа, by default, как се достъпват тези контролери от браузъра. Ами има си конвенция, какво се получава? Получавате си, че вие във всеки контролер, ами освен че сте го кръстили с името контролер отзад, имате някакво име. Това име се използва за URL-а, за да кажете на вашия application, че искате да достъпите този контролер и да извикате нещо в него. Тоест, ако кажете, че искате да вземете всички данни, какво ще се случи? Вие трябва да напишете първо наклона на Teams. Ще го използвам така. Наклона на Teams, може и с главна, може и с малка буква. Наклона на Teams и MVC-то ще влезе в този контролер и ще използва него. Следващото нещо, което ще използвате е да му кажете кой метод искате да екзекютнете в application. Всички публични методи автоматично стават достъпни през браузър. И вие, примерно, ако му кажете наклона на индекс, MVC-то какво ще направиш, ето на този URL от вашия адрес, какво ще направиш, ще достъпи ето този метод и ще го изпълни. Съответно, ако кажете наклона на details, както е тук, Teams details, ще ви изпълни него и така нататък. Може да достъпвате всеки един action result. Другото, което е, че може да подавате параметри, но за това след малко. Сега, какво може да прави всеки action или всеки публичен метод в контролерите? Може да връща по някакъв начин данни. В общия случай връщате някакво view, т.е. вие казвате кое view искате да върнете или използвате дефолтната конфигурация. View-то е някакъв C-Sharp HTML файл. Какво се получава? Ами, ако искате да използвате Teams контролер index метод, т.е. наклона на Teams, наклона на index, MVC-то като кажете return view, то ще потърси в папка views, папка Teams в Views и след това ще вземе индекса като View и ще го използва него, за да ви рендерира страничката. Това отново е Convention over Configuration и би могло да се промени настрой. By default, за да не изписвате всеки път пълния път до View-то, има някаква конвенция, която ако знаете, използвате и работи, както в случая с View-тата. Сега да го видим този индекс, какво представлява. Нека го стартираме. Какво ни е генерирало реално Visual Studio, защото ние му казахме генерирай ми някаква администрация с пълни права. Ето ви администрацията, листнато ви абсолютно всичко, всеки един отбор. Както виждате, ID-то се досеща, го пропусна, защото в общия случай вие не би трябвало да имате контрол върху него. Сега може да цъкнете Edit, да му кажете Save и то да ви се запише. Може да го изтриете, може да вземете Details и можете да създадете нещо ново. Ако тук имате още полета, тъй като ти има, реално има само име. Ако имаше, да кажем, и брой играчи, колко от коя година е създадена, баланица, супер много неща, ще ви направи колона за всяко едно от тях и администрацията ви е вече готова и ви реално само директно може да се използва. Сега, естествено, администрацията не е хубаво да се дава публично на всички, както е за сега, но няма време да се занимаваме с администраторски роли. Следващото нещо, което можем да направим, е, след като ви показахме как скафолдвате данни, можем да направим на нашия хомпейдж, реално първо да го едитнем така, че да изглежда културно за нашия апликейшън. В момента пише ASP.NET, пише отгоре About и Contact, които да кажем, че не ни трябват, пише неща, които въобще не ни интересуват. Така че най-хубаво е да отидем в Home папката, в Views и там да отидем в Index. И да кажем какво искаме да използваме. Това ви е един стандартен HTML, който може да едитнете, като от време на време се появява някакъв C-Sharp и така ви бърка в мозъка и да ви пречи, поне за начало. След това с него се свиква и става доста приятно.
как работи реално Razer-а. Вие имате HTML, като в този HTML вие може да подпъквате C-Sharp, като отваряте някаква клон. Например, можеш да направиш if, да кажеш тук нещо, datetime.now, някакви неща, и да му кажеш и какъв HTML да изпълни. Тоест, като отворите кломбата, казвате, аз в момента съм в C-Sharp. Когато не сте отворили кломбата, можете да изпълнявате някакви неща. Ето, как виждате как тук затваряме? Как... Моля? Как я затваряме? Кое как кломбата? Кломбата, това е якото, че MVC-то се сеща, не MVC-то, а Razer-а сам се сеща къде имаш HTML, къде имаш C-Sharp. Тая концепция, която има в Web Forms View Engine, в PHP, където отваряш PHP tag, затваряш, тук това нещо го няма. Тук Razer-а затова е толкова велик, защото когато отворите скоба, той знае, тук започва код. Той знае, че когато отворите tag, тук започва HTML. Знае, че тази затваряща скоба е за тази отваряща скоба. Неговия парсър толкова силен, че може да се усети за всички тези неща. И кога почва HTML, кога свършва C-Sharp. Това има някакъв скоб на екзекюшен код, в него се работи реално. Да, да. И реално тук може да сложи else... втори, да кажи тук продължава C-Sharp код. А ако сложа else долу под тифа, ще... Работи, работи. Представи си, че имаш C-Sharp, в който подпъкваш HTML. Или обратно. Хубавото обаче е, че ти дава много свобода на действие, но трябва да се внимава с нея. Много неща не върват да се пишат в HTML. Примерно, вие тук може да отворите кломбата и директно да инстанцирате DB контекста, онзи, който го писахме, и там да дърпате данни, т.е. Vue-то да ви дърпа данни. Обаче това не е моя работа. Vue-то трябва да използвате C-Sharp до такава степен, която ви генерира изглед, без да имате никаква бизнес логика. Бизнес логиката е работа за контроля. Много важно да спомене, че това е код, който се изпълнява на сървър. Трябва да правим разлика, кое се изпълнява на сървъра и кое се изпълнява на клиента. На клиента, на клиентската страна, на браузъра на нашия клиент, се изпълнява само JavaScript. Нищо повече. А това, което тук имаме като C-Sharp, това, което имаме в контролерите, това, което имаме в PHP и така нататък, тези неща се изпълняват на сървъра. Той отговаря за тях. Всичко останало написано на JavaScript, включвам Node.js, се изпълнява на клиента. Можем да го ръднем да видите този if. Вие реално имате два strong тага, но ще ви се визуализира само единия на базата на if-а в C-Sharp. И виждате, че реално ви се показва само 2014, защото тази година се намираме все. Следващото нещо, което ще добавим, тък ми ще видите малко как Razer-а работи, е в Home контролера да извикаме всички мачове, които са се състояли и да сме ги, да ги визуализираме на предната страничка. Това е реално, което направихме на конзолното приложение, сега ще го направим да се листва в Web Application. Като за целта можем дори да си копираме кода, за да не го пишем наново. И можем да добавим, да кажем, че искаме да вземем само 10, последните 10, защото не ни интересуват... Не е хубаво на хома се листва цялата информация. Хубаво е да имате някакво пейджиране, сега няма да правим такова. Но можете да визуализирате само част от информацията. Отделно от това ще направим и някакъв сортинг. Ще го видите след малко него. Инстанцираме си контекста, което не е най-якият начин да го пишете така директно в... Да, в един сериозен апликейшн. Това, което се прави е да си направите, да използвате Dependency Injection принципа, при който това нещо го приемате като параметър в контролера, приемате някакъв интерфейс или базов клас на data контекста, приемате го в конструктора на контролера, имате нещо външно, което когато създавате контролер, ви го закача, ви го създава автоматично, при което вашия контролер вече може да работи абстрактно от конкретния контекст. А къде се създава контролера? В смисъл, къде може да вкараме... Контролера се създава от едно Controller Factory, за което отговаря ASP.NET MVC фреймворк. Ти можеш да се закачиш в този фреймворк и да му кажеш искам Factory-то да бъде моя Factory и ти вече да си определяш по какъв начин контролера се инстанцира. Съответно това Factory може да има интеграция с някакъв Dependency Container, в който ти, откъдето ти можеш да кажеш, аха, тук очаква IDATA Controller, ти този IDATA Controller, на него му е закачен IDATA Context, на него му е закачен Data Context. Когато някой види това интерфейса, веднага ще създаде инстанция, или ще използва обща такава, от Data Context ще закачи, контролер Factory ще го подаде и реално
твоя controller feature няма да се грижи няма да се занимава с създаване на данни. А на всеки диспатчер става това смисъл. Мога ли в някой контролер, аз примерно, ако искам да тествам, да си клонирам базата и да си правя там някакви юнит тестове с нея, дори то Dependency Injection Container да го променя само на база на определен контролер? Когато юнит тестваш такъв подобен контролер, ти си правиш mock обект, който замества реалния, или си създаваш някакви, чрез някаква библиотека, или сам си правиш такива обекти, които подаваш на конструктора на контролера, и вече те могат да имат такова поведение, каквото ти искаш. Може дори да нямат нищо общо с база данни, стига да отговарят на интерфейса, който чака на контролера, което прави контролерите изключително лесно да спаме. Това е малко по-сложно като концепция. Може да видите, ние сме писали един подобен такъв проект, малко по-културно, с автомапери, с... Structure map има... Structure map, да. Както трябва да се прави, нали? Така го правим. Проектът не е някакъв отвратителен, защото е просто блок система. Просто сме се постарали да направим културно и да даваме пример за хора, които се интересуват от MVC-то. Тук може да разгледате, горе-долу нещата са направени така, както се очаква в един малко по-сериозен и малко по-голям проект. Съжаление, един час няма да ви стигне да ви обясним всичко, но ще имаме такива курсове в Академията на Телерик, ще има предполагам и при колегите, така че оглеждате се за тях. И тук вече на по-дълго и по-нашироко може да ги видите тези неща. Един курс по MVC реално е 40 часа. Трябва да обходим цялото MVC, без да броим работата с данните, нали? Без Entity Framework, то е отделен курс. Нали, ако трябва да обходим Dependency Injection, ако трябва да обходим Identity, с по-големи подробности и така нататък. Така че за малкото време, което имаме, толкова, но почетете допълнително за Solid принципите, Dependency Injection, ще ви питат по интервютата, ако тръгнете за тези неща, как се пишат правилно нещата. За сега просто зашиваме един data контекст тук в нашия home control. И се правим, че не го виждам. През него реално достъпваме и нашите данни. Ако искаш, сложи един order by тук, да видя как може да сортираме данните преди да ги материализираме. Order by е броя на предикшените, примерно. Казваме, че искаме да сортираме всичко на базата на колко предикшени имаме. Тоест казваме, сортирай ми на базата на бройката предикшени. Само трябва да е метод, за да може Entity Framework да го разпознава това нещо. Може би descending, защото искаме тези, които имат най-много предикшени, да ни се визуализират първи. Тоест order by descending ви обръща подредбата. Можем да сложим и едно take 10. Какво прави това take 10? Take 10 ще каже, вземи ми само първите 10 срещани. Не е ли по-добре преди селект? Ми няма значение. Така, друго важно нещо е, че тук взимаме някакви данни от базата данни. С тези данни трябва да може да работи Vue-то. Всяко едно Vue в MVC може да бъде strongly typed, т.е. да може да закачим някакъв реален модел, ние го наричаме Vue модел, в който се намират данните, които на Vue-то му трябват, и той реално с тези данни може после да работи, при което съответно печелим и IntelliSense, подсказвани Visual Studio, докато пишем, и освен това compile time имаме проверки дали това, което сме подали, е коректно. Така че тук този анонимен тип вече ще го направим не анонимен, ще създадем истински тип, който ще се казва, да кажем, Game Details View Model. Не Details, Home по-скоро, защото на Home Page няма. Home Game Details, добре. Това нещо ще бъде реален клас, който ще има два стринга, Home Name и Away Name. И това нещо мястото... Може би и предикшените да добавим да се листват на Home Page. Не предикшените, а проектите по-скоро. Да, проектите, да. Проектите предикшени. Сега реално в този Vue модел ще направим това, което ни е необходимо като данни да вижда Vue-то. На Vue-то не му трябва пълната информация за матча. Резултат от матча няма да го има в Vue-то. Самите предикшени също няма да ги има в Vue-то. Vue модел, идеята му е да съдържа тези данни, които са необходими съответно на Vue-то. Тези, това се нарича mapping, и тази проекция на данните в един по-голям проект не се прави така. Не се прави с Select. Използват се инструменти като AutoMapper, които автоматично могат от модела в базата да ви създадат Vue модел. Да ви създадат такива експрешени, се наричат, може да ги потърсите, които runtime вече се преобразуват до SQL заявки. Ние сега ще го направим по този начин, това е по-лесният вариант. По принцип, Vue моделите седят в папка Vue Models,
За сега ще ги сложим в Modus, понеже там в момента се намират и моделите на идентитито на Microsoft. Може да се преименувате папката, да се смените тук namespace и така нататък. Това вече е въпрос на предпочитание, въпрос как ще се разберете вътре в екипа, естествено. Така правим си един такъв Home Game Details View Model и в него слагаме данните, които това, което ще визуализира нашите данни, са необходими, за да може коректно да ги визуализира. Идеята тук е, че можем с един view модел да направим 5-6 различни вюта и те по различен начин да визуализират данни. Може едното вю да визуализира данните с таблица, може едното другото вю да ги визуализира с списък, третото вю да ги визуализира за мобилни телефони, а четвъртото вю, или може да нямаме четвърто вю, просто да ги визуализираме като JSON обекти, за да може някой, да кажем, друг сайт да ги достъпи от нас. Съответно някакъв API да създадем. Така правим си тук Home Team. Основната им идея като цяло е, примерно ако имате за отборите твърде много информация, да кажем някоя от тази информация не е важна за потребителя, е важна чисто от организационна и администраторска гледна точка. Идеята е вютата, т.е. това, което вижда юзера, да не му се подава всичко живо и да не теглите всички данни. Примерно е сега на Home на нас ни трябва точно три неща. Няма смисъл да теглим всичките неща, които са в базата, защото това първо подавате повече данни, нали, в паметта. Отделно това никой не го интересува от юзера, да кажем колко струват някакви неща, вие не искате да използвате така информация. Затова view модела се грижи само за данните, които вие ще видите. Айде тук мога го ставиш за details page. След малко ще направим един линк, в който ще изписваме матча и всичките предикшени към него. И също така ще вкараме с Ajax, добавен от потребителите на такива предикшени. Затова и че ни трябва, за да може от Index Page да сложим линк съответно към страницата, където ще имаме тези детайли. Това нещо е нашия view модел. В нашия Home Controller, работата на контролерите, пак ви повтаряме, е да събере данните, да ги подготви за view-то и да се избере съответно view ли ще показва, JSON ли ще връща, какво ще прави с данните. Съответно. Тук може да имате и много по-дебела логика. Не е нужно, нали, само да вземете данни, ги обработите и ги подадете. Да. Може когато, да имате нещо по-сериозно. Да. Когато имате по-дебела логика, вече може да използвате Service Locator Pattern или по някакъв друг или Strategy, по някакъв друг начин да изкарате тази логика отвън. И тогава контролера ви или екшена ви ще бъде много малък. Той ще извика някакъв или ще получи в най-добрия случай някакъв сервис, ще му извика някакъв метод, че получи данните и ще се избере view. Нали? И до там ще опират задълженията на един такъв action. Няма да го правим сега това нещо, това е окей също като код. Така, тук трябва да сложим юзинга, съответно. И да подадем на view-то всичките тези данни, които ние сме, които в момента обработихме. Тоест ние трябва да кажем на Razer-а, там на това вю, на тази страничка, че то ще използва тези данни и трябва изрично да му кажем, за да знае. Тоест, вие не можете да му ги подадете без това да ги очаква, така да се каже. Значи, първото нещо, което трябва да направим, е да кажем вместо само Return View, защото Return View вие казвате, аз не ти давам данни, каквото имаш това визуализира. Когато вече подадете данните, вие казвате, ти искам да ми обработваш тези данни и да рендерираш страницата на базата на тях. След като сме ги подали, трябва да идем при view-то и да му кажем, че то всъщност трябва да ги очаква тези данни. Казваме в Home Index. Тук типизираме view-то. Казваме с какъв тип данни нашето view ще работи. В случая нашето view ще работи с iNumerable или списък от елементи. Колекция от елементи. Дето може да се порича. Точно така, която е от тип тук обаче трябва да го подадете с namespace-а. Тоест точка web, точка models, точка това, което направихме току-що, home game details view model. Ако получава от няколко модела? С тези данни. Ако получава от няколко view модела, има ли шанс всъщност така? Тогава трябва да използваш partial view. Или другият ти вариант е тези няколко view модела да ги комбинираш в един общ view модел и този view модел да има пропъртите с тези модели. Окей, понеже аз идвам малко от света на PHP, което не е много релевантно, а там да речем от контролера пращаш 5-6 промени, които могат да бъдат масив, в случая могат да бъдат някакъв фанни. Да, това тук също е възможно, но не се препоръчва да се прави. Тук имаш едно нещо, което се нарича ViewBack. Това е динамичен тип, в който можеш да слагаш каквито си искаш данни. Турба.
която примерно мога да кажа name равно на, да кажем, ниво, да не е Ники. И това viewback.name е видимо от това и можеш тук да го сложиш и да го използваш на това. Но тогава губиш неща като auto-completion, т.е. IntelliSense, губиш неща като compile time проверка, дали такова нещо имаш, защото аз мога да пиша name 2 и такова да нямаш миграно и runtime, което е лошо. Мигране compile time, докато компилирам кода, аз няма да разбера на време тази грешка. Е, в PHP няма compile time и няма лошо. Още по-зле, да. Така че това е един вариант, който можеш да подаваш. По-правилният вариант е да си създадеш модел, биомодел, в който да натрупваш тези данни, които ти трябва. Нека сега ги използваме, изтриваме този if и тук можем да напишем един for each. Вече ни се появява един обект, който се казва model. Model с главна буква и това е всъщност ние каквото сме подали през контролера, ще ни се запише в тази променлива и ние можем да използваме. И сега казваме за всяка игра в модела, ние искаме да направим една таблица, която да ни визуализира тези данни. Кажи само един бутстрашки клас. Изглежда красиво. Сега какво правим? Ние казваме един for each и за всяка игра в модела ние искаме да правим един ред в таблицата. И му казваме game.homeTeam, като виждате отваряме клюмбата там, където използваме C-Sharp и пишем ти рета спейсове там, където не ги използваме. И Razer е супер умен, че да се сети всъщност, че там където има тире, това не е част от C-Sharp, а това трябва да го визуализира. С малко като го рънем това нещо, той ще ни генерира, ще форичне всичко и за всеки запис в това, което сме му подали от базата данни, ще ни генерира един ред и ще ни изпише една културна табличка, без ние да минаваме на ръка. Това нещо като го рънем сега. Виждате, че C-Sharp-а в Razer-а, в вютата ние се опитваме да го минимизираме. Улесняваме си работата с визуализирането на данните, но не се занимаваме с нищо друго. И ето в момента какво имате? Имате всички игри, всъщност 10, защото ние казахме вземи 10. Сега какво можем да направим? Можем да направим всяка една от тези игри да бъде линк към някакъв details page, който ще визуализира, повече информации. Примерно ще ви дава възможност вие да цъкате и да казвате аз давам prediction, че този мач ще бъде хикс. А мога ли в Razer-а да принтирам някакъв код? Примерно да искам да принтирам if true, просто това да излезе в предходната. Можеш да ескейпнеш кломбата с друга кломба. Като напишеш две кломби, това вече не е C-Sharp, а си го принтира както си иска. Така че ти ако напишеш две кломби if, той ще разбере, че ти очевидно визуализираш нещо, което прилича на код, но няма да го изпълни. Okay. Ето вече тези кломбата отдолу, а тези вече са линкове към наклонена games, наклонена details, наклонена ID-то. Това дефолтния раут, това нещо може да се настройва, но по подразбиране, наклонена games, наклонена details, наклонена 11, ще търси контролера, който се казва games, action, който или метод в него, който се казва details, и ID, което има номер, ще му подаде ID като параметър, което има номер 11. Това е по подразбиране е така, вече това нещо също подлежи на настройка. ViewBag-а показва ли го, че се визуализира ти мистери? Аз би стрих на другото, може да сложим ViewBag, чочка на не. Да. И му иска да се види името. Да, това са ви двата начина да подавате данните. Един е с ViewBag, но той е много непрепоръчителен. Използвайте го само когато не можете да измислите нищо по-хитро, нищо по-умно. Примерно когато подавате данни от едно view на друго, стават малко по-сложни, нали, нещата. Винаги има начин да го избегнете, но в общия случай, ако не може да се сетите за такъв, защото по някакъв път кейс е такъв, използвайте го чак тогава. Обикновено се опитвайте да се типизирате вютата с конкретен модел, конкретен клас, вие ще спечелите и няма да направите проект, който ще гръмне runtime. А той де-факто view модела може примерно да прави 18 джойна от няколко други entity модели, за да можеш да изпратиш цялата информация, която искаш. Разбира се, да, стига да се налага. Когато станат много големи вютата, тогава вече се препоръчва да се използват partial view-та. Partial view-та е нещо като под view-та. Все едно както имаш под методи, които изигваш, нали? Partial view-та е малко view, което може да бъде използвано в други view-та. Така че когато стане дебело view-то,
парчета и елементи се изнася. В кода лесно ли се вижда това, че води към някой паршал? Защото в кода лесно ли се вижда към кой паршал води? Да, пишеш clone HTML render паршал и му показваш името кой паршал да те намери от една папка и си готов. И паршала се пише по абсолютно същия начин като това view, няма никаква разлика. Пак му пишеш модел, пак пишеш HTML, абсолютно по същия начин. Следващото нещо, details page можем да направим. Да. Тъй като казахме, че сега ще бъде търсен контролер, който се казва Games и който има Action Details, ние ще си направим сами такъв контролер и си направим и сами подходящо view. Add контролер, казвам искам празен контролер, кръщаваме го Games. Така. Контролера е обикновен клас, който наследява просто класа контролер. Класа контролер идва от MVC-то. Така че самото ASP нали, да знае, че този клас, който вие сте написали е контролер, а не е нещо друго. Защото той няма как да ги разпознае иначе. Така, в папка Views, папка Games, правя view, което се казва Details. Така. Това е view-то, което подразбиране ще се покаже, когато отворя наклона на Games, наклона на Details. Тъй като аз подавам и някакво ID към адреса, който се опитвам да отворя, това ID може да влезе като параметър тук. Тук могат да влезат като параметри всички от тези неща, които са подадени като GET горе в адреса, които са подадени в POST заявка, а може да сложите някакъв по-сложен тип тук горе, да кажем някакъв модел с юзернейм и парола. И тогава дефолтния Model Binder на MVC-то, това е нещо, което паща заявката, GET, POST параметрите, от всякъде се опитва да измъкне данни, за да ви построи този модел, да ви построи инстанция от този модел и тогава него може да го използвате като параметър. Също може в раутовете да го направите, както в случая на дефолтния раут е казал, когато някой ми каже нещо наклонено друго нещо, тогава първото нещо го счита из името на контролера, второто нещо го счита из името на action, третото нещо го подай като параметър, който се казва ID. Това от тук може да си го настроите по какъвто си начин искате, включително да си добавяте нови правила за това нещо. В случая аз ще получа integer, променлива, която е ID. Използваме като параметър на метода. Това в анотацията не всичко може да се ползва. В анотациите на метода може да се ползва всичко, освен get и post, може да се ползва и какъв. Да. Тук могат да се подават много неща за метода. Тук реално може да го направим да не е видим отвънка, може да му кажем non action, което означава, че този метод вече не е action. Всякакви неща, които нямаме време да ги изреждаме всичките, но можем output cache да му сложим, което ще ви кешира страницата, цялото и ще има съдържание за определено време и така нататък, но това нещо нямаме, за съжаление, толкова време да го обясним. Имаш bind include, bind exclude, т.е. да им кажеш кое искаш да вземеш от заявката и да го използваш задължително, кое не искаш да го взима, т.е. това вече Model Binder се съобразява с това. Да, ако няма подадено ID, за да принтира всички, примерно, нов метод. Не, примерно, ако искам да... ако не е подадено ID... Exception ще ти гръмне и ще ти каже, че ID-то ти е задължително, защото не е nullable. Ако го направя така, обаче, ще работи. Дори да няма ID, просто тук ще остане nullable. Да. Тоест, ако не може да се построи обекта на Model Binder, това, което взима заявката, какво сте подали и се опитва да построи обекта, който се намира ето тук. В момента обекта всъщност е един integer, най-елементарно, но реално ако той не може да намери integer, който да го мапне към това ID, той ще каже ми сори, ама аз нещо не съм получил правилните данни, за да изпълня тази заявка. Същото значи, примерно, когато се регистрираш, нали имаш една форма с данни, които юзера си попълва. Ти можеш да си направиш един клас, който да получава тези данни и на базата отново на, така, на един convention, на който ти ако си кръстиш правилно инпутите в view-то и ако си кръстиш правилно имената на property-та в класа, Model Binder ще ги байдне и ще ги подаде данните и ти не трябва да се занимаваш да ги взимаш като стрингове или като каквото идея. Те автоматично ще ти се мапа, което всъщност е много голямо предимство. Name field-овете, name атрибутите мапват какво се съдържа. Да, name атрибутите мапват като... Реално параметрите на POST и GET заявката, каквито са, такива тук можеш да ги очакваш. Включително, както и го казах, имаш няколко мода да ги групираш в един клас и тогава Model Binder ще види толкова, ще му види пропратите и се опита да им сетне стойностите от постите. Може и да не ги групираш. В смисъл, каквото намери, където съвпада имената, то ще се опита да сложи там този тип данни. Разбира се, ти ако очакваш инта, ако му подаваш пешо като стринг, няма да стане със сигурност.
Въпросът е, че то се опитва да ги намапне и да ги касне от един тип данни в друг тип данни. Ако успее, съответно заявката ще се изпълни, този метод ще почне да се изпълнява. Ако не успееш, ще ти хвърля ексепшън и ще ти каже сори. Така, реално сега ще подготвим един view модел, с който да визуализираме информацията за матча, плюс един view модел, с който да визуализираме пък списък с всички предикшени за този матч. Ще направим два нови view модела. Първия го кръщаваме prediction тип клас, кръщаваме го prediction view model. В този prediction view model ще сложим две неща. Първото ще е какъв е типа на predictiona, съответно може да използваме номерацията, която имаме вече написана в нашия модел, нашата модел библиотека. Правим едно property, казваме отгоре using football predictions.models и тук типа данни на това нещо може да бъде и номерацията, която се казваше game result. Така, и тук се резултат. Така, също така, друго нещо, което след малко ще вкараме, това е юзернейма, който е добавил този prediction. След малко ще вържем юзерите, които имаме, с нашите данни, с които разполагаме, като връзката ще е с prediction. Кой юзер е добавил определен prediction. И сега ще го оставим така би модел, защото тази информация ще трябва да визуализираме. Ето този етап ще визуализираме анонимус или нещо, което колкото да мине. Да, след малко ще го добавяме нов клас, който се казва Page Details, т.е. не Page, а Game Details View Model, където ще пазим някаква информация, която искаме да визуализираме в страницата с детали на игра. Например, string, в който имаме Home Team, string, който имаме Away Team, да кажем един iNumerable или списък от prediction view модели. Така. И още. Това май не стига. Добре. Визуализираме в детайлите. Точно така. И тук вече подготвяме този view модел. Първото е, трябва да вземем по ID. Това се прави или с where, или с first of default. Това не е ли концептуално грешно да се пише в контролер? Зависи как искаш да го направиш. Ако го направиш с... Абсолютно си прав. Ние го правим, понеже нямаме много време, но ако искаш да го направиш културно, репозитори пата, използваш репозиторите, да изкарваш всичките заявки и тези репозиторите са видими от абсолютно всички проекти, включително в нозона, клиент да кажем. Може да използваш, ако искаш крос репозитори заявки, правиш сервис Locator Pattern, който комбинира няколко репозитори в едно и може да изкара някакво по-сложно данни от тях. Отново Dependency Injection и така нататък. Просто в момента правим по най-лесния възможен начин. Това нещо... Да ви запознаем с технологията, да. Да, това нещо правим проект, никъде няма да ги намериш, сериозен проект, някой да ги инстанцира DB Context. Окей, да, прав си, си прав. Така. И сега казваме така. Нямаш ли го? Data. Искам да взема всички игри, т.е. мачове, и по-скоро онези мачове, които отговарят на критерия ID-то им да е равно на ID-то, което получавам като параметър. Но това ще е един, защото ID-то е уникално. Точно така. След това казвам, искам да си направя от всеки мач, да си направя нов Game Details View Model, което се нарича това, което се нарича проекция, т.е. не взимам всички данни, взимам само тези от тях, които ми трябват. В случая за този view модел ми трябва само името на домакина, което е hix.home.team.name и ми трябва името на... Така, и ми трябва името на госта в матча. awayTeam.name и още нещо, трябва да ми prediction. Казвам, predictionите ще ги вземеш от hix.predictions. Откъде идва hix.predictions? hix.predictions е това виртуално, онзи виртуален iCollection, който Иван написал в началото, който ни позволява в
по този лесен начин с код да имаме foreign key, да имаме релация към друга таблица и това нещо можем, пишейки го по този начин, директно да се преведе и да се join от двете таблица. Тоест да се направи join, без ние никъде да пишем join, без да се занимаваме с критерия, по който ще се join от данните, а само единствено с C-sharp код. И казвам, искам всички предикшени, които имам в тази, този матч, да ми се мапнат към... Просто каунт трябва. Не, не ми трябва каунт, трябва да ми списка. Тук искаме целият предикшен да го вземем като данни. Хикс и Y не пишете, пишете малко по-културно имена, няма много... Така време сега се занимаваме, но... Prediction View модели искам да си направя. И съответно да седна резултата от prediction да е резултата му. И за сега юзернейма на prediction, който го е създал, ще го направя някакъв стринг, примерно anonymous. Ако искахме някакъв left join да стане, т.е. да си модерим нещо. Ами според това как си написал заявката, той ще прецени какъв е най-подходящия join. Можеш да направиш cross join, съответно картово произведение, можеш left, right, можеш... Ако искаш по-специфичен join, нали, вече си пишеш join, group join и така нататък. Вече тия неща си вървят с extension методите или outlink библиотеката. В общи случай Entity Framework достатъчно културно направен да се оправя с по-стандартни неща. Ако можеш да ползваш един профайлер да видиш какво ти, генерира, ако някъде видиш, че се получават малко по-кофти неща, отваряш си SQL Server профайлер, който си върви с SQL Server инсталацията, която правиш. И вече той ти показва между твоето приложение и SQL Server локалния ти какви заявки хвърчат. И можеш да видиш точно как изглежда нещо, което тук е направено. Има и варианти с C-Sharp код, просто взимаш заявката и казваш накрая string. Но тия неща няма да задълбаваме сега по тях. Така, имаме вече проекция, взимаме матча със съответното ID, което ни е поискано, съответно създаваме view модел, отбора на Макин, гост, всички предикшени ги подготвяме и накрая остава само да ги дадем на view. Така, вече отиваме тук и казваме на това view с какви данни ще работи, какъв е неговият модел, типизираме. Гломба модел и казваме Football Predictions.models.web .models.game.home не, това не е. Game Details в модел. Това е този модел, който направихме преди малко. Можем да му сетнем тайтъл, примерно на string.format и да му кажем, искам тайтълът ти да е един отбор, тире втори отбор. Съответно, откъде взимаме имената на отборите, ами model.home и model.await. И това нещо viewback.title може да го използваме като заглавие на като heading tag в нашата страница. Следващото нещо, което можем да направим е да форичнем съответно всички предикшени и да ги изпишем като някакъв UL лист. Не трябва ли да има точка name след model.home.team? Нали, имената ще са на... Те ги прехвърляха на стринг преди това. Да, това нещо реално тук е стринг, който сме взели от базата данни. Проектирали сме си. От името в базата данни. Точно така. Така и тук вече правим съответно списъчни елементи за всеки prediction за съответния матч. Какво мога покажем? Примерно prediction.username, две точки и prediction.result. Вижте как двете точки са залепени, но Razer ще се сети, че това не е част от C-Sharp кода, ще го възприеме като текст и ще ви го лепне на страницата. Да, ако искате пък някакви неща, които би могло да възприеме като код, в случая тая точка, понеже тя продължава нататък израза, може да си сложите такива скоби, с което вече да разделите и да кажете до тук спира кода, тая точка не я знам това. Но това са някакви такива подробности, свързани с Razer. Това нещо сега, ако го пуснем, би трябвало да работи, естествено, тъй като ще рефрешна тази страница, тъй като нямаме никакви предикшени все още, се очаква да видим само единствено един тайтъл. Примерно, това какво сме, не сме направили, ами не сме казали... First or default. Ние в момента това се получи, което ви обяснявах по-рано.
Ние генерираме заявка, добавяме нещо след нещо след нещо, но никъде не казваме, че искаме да ни се вземат данните. И реално подаваме на Vue-то заявката. Да, а не самите данни. Ето е грешката. Подали сме DB Query на Vue-то, а той е очаквал Dictionary или някаква колекция, т.е. е очаквал всъщност Game Details VModel инстанция. Така че просто викаме един First Order Default отзад, с което казваме, вземи ми тези данни от базата, материализираме ги в истински обекти, в паметта на компютъра. А защо OR Default? Ами защото ако не намери реално такова нещо, което търсите, вие казвате Where и искате ID, ако подадете грешно ID, то ще ви върне No. Тоест, дефолтната стойност за това, което вие искате, в случая ще ви каже No, ако не намери така. Разбира се, при нас като кликаме върху линковете, ще намери така, защото такова ID съществува в базата, си го потърси. Ако тук сложите някакви много големи неща, нещо, което не съществува, съответно ще гръмне и ще каже, виж, че тук съответно имаш някакъв no reference exception, защото такова нещо не е намерено на базата на твоите критерии. Съответно тези неща трябва да си ги проверявате в кода. Тоест, ето тук, например, в Games Controller бихме могли да кажем, ако first or default, както казва името му, ми е върнал дефолтната стойност за VModel, която в C-Sharp за референтите типове е null, ако е null, примерно аз мога да нещо да направя, да логна грешката, да му кажа, да му върна, примерно, HTTP not found, нали, с което да го уведомя код 404, HTTP код, че не е намерено и така нататък, вече по някакъв начин бих могъл да обработя тази грешка. Е, няма и как през празна колекция да мине фори, че и там няма нищо смисъл. Ти не искаш тук колекция, ти правиш самия game details view model ти е null и ти му казваш дай ми на нула home name. А, то няма обект. Да, то няма обект. Това с празната колекция се случи тук, защото аз нямам prediction. Имам празна колекция в този матч Ботев срещу Победа. При него нямам някакви prediction и съм поричнал празен списък. Mm-hmm. Затова нямам лита, нямам UL, видиш, нямам нищо. Yeah. И сега това, което ще направим, в не знам колко време ни остава. Ами 40 минути сте в прераснат. Значи можем да си позволим още. Това е слайтинг толковете, или ги махаме, или ги местим за утре, или вечерята ще е в 10. Ще ни линчуват, ако вечерята е в 10. Добре, много набързо тогава правим една формичка, която изпраща такива предикшени. Ако искате, ако не, просто вкараме някакви данни, показваме, че всичко работи. И, това, което искаме да направим, всъщност да вкараме модерното нещо, наречено Ajax, т.е. без да рефрешвате целият пейдж, да добавите нов предикшен. Това ни е идеята. Ако искате това нещо да направим, ако не, можем да ви дадем линкове от където да учите малко по-дебели неща. Ай да пробваме. Ами организаторите да кажат по-скоро. Ми, в залата според мен има не повече от 5 човека, които разбират какво се случва. Или греша. Ами да, мисълта ми е, трябва ли в толкова детайли да влизаме заради тия 5 човека. Добре, давай тогава и покажи им откъде мога да гледам. Значи това, което може да направите, разбира се, трябва да имате познания C-Sharp OOP, C-Sharp като цяло някакви базови познания, малко по лекции да имате представа какво е лист, какво е колекшн и така нататък. Може да идете в архив, софтуерни технологии, това на нашия сайт в академията telerikacademy.com, архив софтуерни технологии 2013, тук имате един курс ASP.NET MVC. В него имате над 40 часа подреден материал, който се обяснява всичко в детайли как работи технологията. И имате и бонус теми, като ето, Code First в Entity Framework, това, което ви го показахме в детайли. Не за 1 час, ами за примерно за 3 часа. Повече Data Notation и така нататък. Тоест, вие реално можете да видите. Тук всъщност абсолютно същите хора, които сме сега. Ами сме аз водили. И Светлин също да. Има лекции за Identity и така нататък, така че... Влизате си и си гледате по-детално, със сигурност в интернет е пълно с такива ресурси, понеже това е такава прохождаща технология, даже доста вече може да се каже, че е мейчър, понеже на няколко години, и може да намерите страшно много ресурси, страшно много материали за нея. Въпроси, ако имате, да си обясни късмета. Ами можеш да си изтеглиш Visual Studio 2013 Express for Web. Това ти е супер урязана версия, но ще ти стигне напълно да вършиш тази работа.
Съответно за SQL Server там няма толкова безплатна версия, може да ползваш... Имаш Express Edition, да. А тя ще свърши работа. Ще ти свърши, но само за тестови цели. Express for Web са две различни. Ами имаш... всъщност, да, Express for Web. Е урязана версия безплатно на Visual Studio, която можеш да ползваш и да правиш съответно Web Forms приложение, MVC Web API и така нататък. Това, което показахме, може да се пише, може да качиш и SQL Server Express, който единствената разлика с този е, че работи на една нишка, т.е. сигурно ще бъде по-бавен, но все пак може да го тестваш. Аз си препоръчвам да си сложиш все пак Professional или Ultimate версия с съответно съответната сума. Да. В Dreams Park ги има всички тия неща съвсем легално. В Dreams Park имаш Ultimate и имаш и девелопърски едишън на SQL Server, които са напълно перфектни за нуждите на един девелопър. Ако имаш Dreams Park, използвай го там. Ако не е Express for Web, ще ти свърши перфектна работа, ако искаш да си... Окей, добре, да преминаваме към Lightning Talk-ове, 5 минути почивка. Ами не, има още една лекция. Добре, 5 минути почивка и почвам следващото. Благодаря за внимание.